Иса! Хей! Знам, че не винаги се разбираме, но съм готова да бъда по-добра сестра за теб. За това да се прегърнем прегръдка и край. А? Прегръдка и край? Луиса не може да вдигне и емпаната. Носът на Мариано прилича на смачка на папая. Да не се изгубил, ма! Иса, като че ли си разстроена? А какво помага в такъв случай? Една прегръдка. Махни се от тук. Всичко беше перфектно. Абуела беше щастлива, семейството също. Искаш да си по-добра сестра? Извини се, че ми съсипа живота! Хайде, извини се. Аз... съжалявам. Че животът ти е толкова прекрасен. Вън! Чакай! Хубаво! Извинявам се! Не съм искал да ти съсипя живота. Някои от нас имат истински проблеми, егоистична, превзета принцесо! Егоистична? На мен ми се налага да бъда перфектна! Абсолютно цял живот, а буквално единственото, което си правиш, е да объркваш всичко! Нищо не е объркано! Ще се омъжиш за онзи грамаден глупак! Аз никога не съм искала това! Правя го заради семейството! Олеле! Иса, това е много сериозно признание. Добре, ела насам. Прегръдка. Иса.